Ето го последния съдийски сигнал. Добруджа печели срещу Славия. Заслужен успех за тима от Добрич. 2-1 в крайна сметка след двете попадения на Лукас Кардосо. Радост за Атанас Атанасов. Надали в град Добрич към днешна дата има по-обичан бразилец от Лукас Кардосо. Атакуващият футболист пренаписа историята, след като осигури първата победа за Добруджа в елита на България от над 22 години насам. Това бе много труден матч за нас, но пък и много важен. Първо домакинство за отбора в елита от толкова години. Най-важното за нас бе да спечелим 3 точки. Работихме усилено през седмицата и съм много щастлив, че успяхме да го постигнем. Сега най-важното е да продължим да работим по същия начин. Аз съм дошъл тук, за да докажа, че заслужавам да играя. Изключително съм щастлив, че отбелязах тези две попадения, защото донесоха победата за отбора ни. Когато работим заедно като колектив, няма как да не постигаме подобни резултати. Да бъде пренаписвана историята обаче не е нещо чуждо в семейството на Кардосо. Неговият баща, Исайас Маркес Суарес, се оказва пионер за бразилския футбол към един, както се оказва през годините, изключително успешен пазар. Исайас стартира своята кариера в Уминензе, но след няколко не особено успешни периода в бразилски клубове, той се насочва към Португалия, където започва бавно и постепенно да гради кариерата си. Така се стига до началото на 90-те години, когато Исайас прави фурор в Бенфика. Тогава самият Боби Робсън го определя като най-интригуващ играч в португалското първенство. По този начин, през 1995 година, Исайас променя историята, като става първият бразилец, подписал с клуб от Висшата лига. Ковантри си осигурява неговите права за 500 000 паунда и чрез този исторически трансфер Исайас проправя пътя за стотици бразилци в най-силното първенство на планетата. На този етап изглежда малко вероятно неговият син, Лукас Кардосо, да достигне неговите висини като играч на ниво Висша лига. Нещо повече. Не толкова отдавна Кардосо дори е бил на крачка от това да се откаже от футбола след неуспешни престои в нискоразрядни португалски клубове. В най-трудният момент обаче, благодарение на своя агент, Кардосо открива щастливото си футболно място – България. Той пристига на българска земя през февруари 2024 година и е привлечен от друг силно разпознаваем бразилски футболист по родните терени – Ели Маркеш, който през кариерата си на играч носи екипите на ЦСКА, Черноморе, Локомотив Пловдив, Славия, както и редица други български отбори, а към онзи момент е в амплоато си на старши треньор на Черноморец Балчик. Именно североизточният морски град започва авантюрата на Лукас Кардосо с българския футбол. Той дори стартира престоя си като дефанзивен халф. За него обаче позицията на игрището никога не е била от първостепенно значение. Моята любима позиция е да съм на терена. Няма значение къде играя. Това е решение на треньора. Аз ще давам всичко за отбора, на която и позиция да съм. Същевременно обаче, след като в рамките на половин сезон успява да се разпише 3 пъти и да асистира за 4 гола, неговият офанзивен талант е забелязан не само от Черноморец Балчик, но и от Добруджа. А в Добрич той открива своето голямо футболно семейство. Още от първия ден, в който пристигнах в отбора, всички ме приеха като част от тях. Получих много добро отношение от всеки един в клуба. Наистина съм много щастлив да бъда тук. Неговото щастие бързо се трансформира и в голови участия на терена. С 8 попадения и 5 асистенции, Кардосо бързо се превръща в X-фактора за историческия сезон на добруджани. Кампанията, която всички в Добрич чакаха над 2 десетилетия. Естествено, FBET Лига крие различно предизвикателство от втория ешелон на страната и самият Кардосо много бързо е осъзнал това. Въпреки всичко, той смята, че Добруджа е готов за това. Основната разлика между първа и втора лига е в динамиката на играта. Ние обаче имаме качествени играчи с много добри технически умения. Мисля, че показахме това в двубоя за Славия. Първото домакинство на Добруджа не беше на мечтаната от феновете дестинация. Надеждите са, че в най-скоро време стадион Дружба ще бъде арена на мачове с марка FBET Лига. А дори да е роден на хиляди километри от Добрич, Лукас Кардосо също е осъзнал значението на това Добруджа да домакинства в своя дом. Най-доброто за града е да домакинстваме на нашия стадион. Това е желанието на всеки един от нас. Надяваме се в най-скоро време да можем да играем в нашия град. Преди една година Кардосо е бил на път да се откаже от преследването на футболните си мечти, а сега е любимец на град Добрич. А съдейки и по думите, които е научил вече на български, той изглежда готов да бъде навсякъде по терена, за да донесе още много радост на феновете на Добруджа. Дясно и ляво, нагоре, надолу, напред.